днешният епизод ще видите. Екстремен скрън за пести по всеки възможен начин. Само от туалетна хартия съм спестил 5600 лева. Пробва нови неща за пръв път. Никога не съм посещавал ресторант. И осигурява вечерята си като истински хищник. Ама той е бил сгазен. Ма нищо му няма. Той е сгазен тук, що? Това и още много в Скрънзи. Аз съм Мъци, а вие сте с Скрънзи. В този проект ще ви срещнем с някои от най-големите скрънзи в България. Спестяването на пари не е нещо странно. Дали заради недоимък, дали заради скъперничество, много хора проявяват изобретателност в стремежа си да спестят някой лев. Но има моменти, в които скъперничеството се превръща в мания. Има хора, които някои биха нарекли ненормални заради начините, по които спестяват пари. И точно с такива хора ще ви запознаем в Скрънзи. Не забравяйте да се абонирате за канала за още вида. Дали такива? Не знам. Проектът за сега е еднократен. И напишете в коментарите коя е най-голямата скрънза, която познавате. А сега, нека ви представя Николай. Най-добра представа за спестовната природа на Николай ще разберем от битовия му хабитат. Затова и първото място, което посещаваме, е домът му, за да се запознаем с него и начина му на живот. Казвам се Николай Николов и не обичам да давам лични пари. Живея сам, нямам жена, деца, но изобщо не се чувствам самотен. Единственото, от което ме е страх, е да не изхарча пари за нещо, от което наистина нямам нужда. Цените скочиха страшно много последните години и наистина ме боли, когато трябва да дам за нещо, което преди години е струвало левче, сега трябва да е 3-4 лева. А то си е същото нещо. Например, един стек туалетна хартия, 25 ролки, струва 27,80, а понякога го пускат на промоция 20 лева. А преди COVID пандемията за същия стек давах 18,40. За мен обаче туалетната хартия е много по-евтина, отколкото за другите. Разделям пластовете на две, по този начин те ми стигат за два пъти повече време. Ето така, отнема малко време, но пета пари, което е най-важното и си е същото, ако не е по-добро. Правя това от 30 години и съм изчислил, че само от туалетна хартия съм спестил 5600 лева. Преди приятели ми се смееха, че правят това, но кой се смее наистина? Освен от туалетна хартия, Николай спестява пари от всички възможни принадлежности в банята, хола, кухнята, дори и във входа. Защото макар да живее на 14-ти етаж, той не плаща за асансьор и никога не го е ползвал. Движението е здраве. Отходната такса, частта за асансьора е 5,40. Що мога да си ги спестя, защо да не ги спестя? Понякога е малко трудно. Все пак са 14-ти етажа. Но поне поддържам форма, пестя пари. По-хубаво това. Не съм купувал клечки за уши от поне 15 години. Ползвам ги, пера ги, пак ги ползвам, пак ги пера. И така, спестявам пари. Не че е много скъпо, последно ги гледах на 1,80 лв, но защо давам пари за това? С екипа решаваме да изведем Николай на обяд. Избираме елитния стейкхаус Градски легенди, който по случайност е и спонсор на днешното видео. Разбираме се ние да поемем сметката, иначе нямаше да тръгне дори. В колата по пътя Николай ни разказва още интересни неща за себе си. Рядко ми се отдава така възможността да виждам София по този начин. Значи не се возиш често на кола? Не, не се возя. Аз нямам автомобил. Това за мен е излишен разход. Това можех да го предположа. А ти всъщност по принцип с какво се занимаваш? Ами, аз работя като автомонтьор и качвам се редовно в коли, но не е в движение няма. А значи ти все пак работиш, изкарваш пари. Да, да, разбира се. Спестовен си по собствено желание. Такава ми е природата, така съм... Разбирам. Така съм се устроил. Не разбирам, но го приемам. Озоваваме се в центъра на София пред ресторант Градски легенди. Имаме за Николай изненада в менюто, но изненадите, които той има за нас, са много по-големи. И така, Ники, заповядай Градски легенди.
Много интересно място. О, да, надявам се да ти хареса. Почти съм сигурен. Никога не съм посещавал ресторант. Никога не си бил в ресторант? Не, никога. А в такъв случай ще останеш много доволен. Заповядай след мен. Чувал съм за цените по ресторантите. За мен няма логика да дам толкова много пари за нещо, което мога да си изготвя сам вкъщи за много по-малко пари. И наистина не разбирам защо хората го правят. И ако не беше вашето предаване, сигурно никога в живота си нямаше да посетя ресторанта. Изненадата ни е да сервираме на Николай стейк, без да му казваме колко струва, да го пробва и да предположи каква е цената му. Е, предизвикателството, което ти поставяме, е да разбереш колко струва това. Изглежда доста сочно, така хубаво изпечено. Влагам, че 8-9 лева. Може би, така оформено всичко да е 10. Топло, мога да преценя. Наистина много така хубаво се реже, добре е правено. Много вкус, много сочно. Седиш си на 8-9-10 лева. Ми предполагам. Там някъде около 10 лева. Ники, искам да ти кажа, че в момента ядеш японски рибай стейк за 410 лева с гарнитурата. Колко? Това струва 400 и колко каза? 10. А моята пуша беше само за 10. Ау! Аз не знам да не го ям ли това изобщо. Това струва колкото храната за една половин година и повече. Стъписан съм, че някои хора дават толкова много пари за храна. Често това, което ям за един ден, излиза около 1 лев. А се случва и дори под 50 стотинки. Стекът, който ми поднесаха, струва колкото цялата ми храна от началото на годината до сега. Наистина е много вкусен. Аз не бих могъл да го приготвя така в домашни условия, но аз не бих дал толкова много пари дори за операция. С доста убеждаване от наша страна Николай довърши порцията си и помоли да му опаковат остатъците за вкъщи в картонена кутия. Останахме любопитни какво ще прави с тях и нямахме търпение да разберем. Останете с нас! Докато се прибираме, Николай продължава да ни разказва за живота си като спестовник. Това, което предстои да се случи обаче, ще обърне стомасите ни по-бързо от всеки разказ. Стоп, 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 стоп! Зайчето е сгазено съвсем скоро. Месото е хубаво. Защо трябва да го изядат гаргите, червеите или да изгние? Като мога аз да се нахраня с месото, а от кожата да си направя портфел, например. И какво ще го правиш с това? Ще го пребере, разбира се. Това е храна. Искаш да изядеш сгазения заек? Разбира се как. Това... Така не ще го изядат птиците в гората и другите животни. Ама той е бил сгазен. Ама нищо му няма. Той е сгазен тук, що? Ами, не знам, аз не видях да го... Оу! Жал ми е за животинчето, но такива неща се случват. Ужасно е, че такива неща се случват, но то вече е мъртво. Няма какво да направя за него. Щом се прибира вкъщи, Николай удира зайка и сварява бутчетата му. Макар му убитен и твърди, че ловците убиват зайци, за да правят същото с тях, а той не го е убил, а само го е намерил. Може да е странно отстрани, но замислете се, всички ядеме зайци. Месото е хубаво. Единствената разлика е, че то беше газено. За щастие, много малко преди ние да стигнем там. Много хора може да ме съдят и укоряват за това, но все пак безплатната вечеря ще ям аз, нали? А сега от тази кутия ще си направим една хубава чаша за многократна употреба. Взех остатъци за вкъщи, но защо трябва да хвърлям кутията след това, като мога да я ползвам отново? Само я сгъвам, изолирам с едно пликче, захващам сластик и всичко е наред. Ето, имам си чаша, за която не съм дал нито една стотинка.
изненада наблюдаваме живота на Николай и си даваме сметка, че за изминалия ден той не само, че не е похарчил дори стотинка, а дори е напред с чаша и безплатна вечеря. И макар почти никой да не приема сгазения на пътя заек за вечеря, Николай ще се нахрани и ще си легне щастлив. И макар да ни се искаше спестовните практики за епизода, не приключват до тук. Стана ми жал да изхвърля водата, в която се вариха заешките бурчета. Тя е богата на протеини. А такива свойства не трябва да се пропиляват с лека ръка. Докато още се вари, слагам малко захар, лимона, киселина да убие соленото, след което ще охладя, малко мента и е готово за пиене. Накрая ще добавя малко лед и няколко листа мента, а тях ще ги взема от предбока. Не е най-типичната напитка, но е богата на протеин, сладка, тонизираща. На мен ми стига само да знам, че няма да похабя продукта, а освен това е много сладка и вкусна. Животът ми е чудесен. Наистина. И преди да оставим Николай да се наслади на лимонадата си от сгазен варен заек, той ни споделя най-фрапиращото нещо за себе си в стремежа си да ни покаже, че няма нужда от финансова помощ. В спестовната си сметка за последните 30 години Николай е събрал над 80 000 лева. И макар най-големият му страх е някой ден да се наложи да ги изхарчи, пожелаваме му, когато дойде времето, да го направи по собствено желание. Сбогуваме се с него и с недотам смесени чувства напускаме апартамента му. Днес ви срещнахме с екстремната скрънза Николай. Желаем му много здраве и ако някой ден лишенията започнат да му пречат, да го отпусне малко тоя колан. Вие бяхте с скрънзи. Ако видеото ви е харесало, оставете палец нагоре и се абонирайте за канала за още разнороден контент. Новата Spectrum колекция в Кундас можете да откриете на екраните пред вас и да поръчате с промокод Mordor за 10% отстъпка, а също там можете да се абонирате за канала, както преди малко казах, и да видите предишното ми видео. Аре, бате!